Здравейте, аз съм Шаро и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт. Ау, както сте видяли в заглавието, днес нищо няма да бъде нормално в Майнкрафт, защото блокчетата, които ще чупим, няма да ни дават това, което трябва. Разбира се, ако искате още подобни неща в Майнкрафт, не забравяйте да чупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Една единствена лоша новина днес е, че няма да успея да бъда на така че лайв ще има утре в 16.00, като ще се опитам да го започна дори по-рано, за да ви се реванширам за днес. А сега нека разберем колко случайни дропчета ще получим от различните блокове. What the fuck? Окей, okay, буквално това ми беше първият щупен блок и получих 4 стака почти пълни. Не драй. Това окей okay. ли трябва да бъде? Си съ... аз вече превъртях играта. Окей. Okay. Така. Ам. Um. Ам. Um. Всъщност, то дърта дава само не да райт. Окей. Okay. Това мисля, че е прекалено. Ам. Um. Пясъкът дава соу сою. Така че да го изхвърлим, той не ми трябва. О, oh, не. Да се моля само дървото да дава дърво. Защото иначе този Netherite е ...безполезен. Те нарочно са го направили толкова лесно, защото реално няма как да го крафтнем сега. Трябва да разбера как мога да получа дърво. Вълна. Окей. Okay. Така, ами това дърво какво ще ми даде? ах. Призмарин слабове даже. Листата? Pleasure plate Ами тези листа? Още pleasure plate Всъщност те тези май са еднакви листа. Е, на това дърво би трябвало да са различни. Да. Така. Ами цветята? А, гъби. <laughs> Килими. Добре, доста интересно са го направили. Ам... Искам да видя шугаркейна, какво ще ми даде. Бум. А, не. Това е от недара. Там има цветя. Така. Гравел. Още дървени неща, но не и дърво. Я да видим това цвете. Анвили. Майко мила. Добре, ще си ги запазя. Един стак ще запазям. А, ако бия кокошката, може би, ще ми даде ли нещо друго. Я да видим. Или това е само за блокчета. А, нищо не даде. А тези цветя дават дърт. Окей. Okay. Аз сега реално не мога да направя кирка, затова ще щупя камък с ръка. Малко съм прокълнат да имам толкова много недарайт и да не мога да го използвам. Така не ми дава нищо. Шеп! Хм, трябва да разбера как мога да се здобия с... Uh, ...Crafting table. <сък> Гледайте, съседих се за нещо. Ако би овца... ...и ми даде вълна... ...и я поставя и я щупя, дали ще ми даде нещо друго? Това е доста хитро. О, да! Пясък! Значи това беше бяла вълна. Ами черна? да убием тази гадна черновца. да видим. Е, бяла вълна. Килимчета. Демит. Прецакан съм. Добре, тук виждам, че има сняг. Така че нека се възползвам от тикви. Давайте, давайте още различни блокчета, че. Кажи често. Това би трябвало да е конкрет. Да. Да видим снега, какво ще ми даде. Бум! Нищо. Демит. Пчеличката Мая. Здравей, пчеличке. Разкари се от тук. Листа. Аа! Трябва да намеря село. Сини цветя. Олеле, тук намерих и Айрон. Бум. Гнило плът, окей. Най-вероятно ще се изхранвам с нея временно. Рози! от големите, отивам на там. Не очаквах да бъде толкова трудно, честно казано. Тук има и различно, тук има и различен вид дърво. Така че мога да го пробвам и него. Я да видим. За листата. Не знам дали това съм го виждал вече като дроп, но това тъмното дърво не съм го. И пак от недъра. М тези розички. А, хупари. Добре, това спестява доста често, честно казано. Влизаме в дълбоката гора. Гъби. Този крипър ще го оставя да гръмне. по друго да го направя? Така. Да щупим тази гъба. Риба! Добре. И то печена. А, не. Не е печена. Демит. Добре. Този рутен флеш мога да го разкарам. Ще ям явно сорова риба. Ами тука? Окей. Okay. Кожа. Не е толкова зле. Можеше и по-зле да бъде. М Какъв друг материал не съм щупил? Водни лили не съм щупил. И това може би? Уууу! Добре. Полша ли? Драгънс... оле това, това май служеше за нещо. За крафтинг рецепта, ако не се лъжа. А, клей. Така. Това е във формата на сърце. Супер. Тикви. Кажи честно. Направили са го наистина трудно. А пакацки елементарно в същото време да получаваш недерайт. Не мога да намеря селце. Да хапна малко рибка, че. Чувам зомби. Гори фада, гори фада. Вече не знам от колко време обикалям. А, я от свете. Такова май не съм чупил. Айранор Супер. Така, сламп. <сък> Ам, това ще ми даде ли нещо различно? Емералди! Човек сега да се чуди кое да вземе. Толианите се размножават много лесно. И аз реално мога да забогатея. Водна лилия? Ей! <сък> Дърво! Айде, готови сме. Така, май има малък проблем обаче. И проблема е, че доколкото си спомням, а, така ли се правеше? Я? Yeah. То се подобряваше с недарайт, не се правеше с недарайт. А uh -oh. Нищо, сега поне мога да си направя кирка. Ам... Така. И мога да се пробвам да взема Айрана, например, който аз имам в себе си, всъщност. Или пък няма да стане ста кирка, И аз не помня. Um, nope. Трябва да се опитам да взема камък тогава. А от него ще имам... О, не! Това е проклятие. Истинско проклятие. Най-накрая се здобих с дърво. От водна лилия. И накрая, какво не мога да го използвам? Ако открия село, ще си помогна адски много, ама... А, какво е това? Открихме някаква кула. Нека видим. Ау, това е от унези злите. Демит. Видях май що село. И тък му исках да щупи от тези. А... Как се наричаха? Пясъчните тухли. Само този да не ме застреля там, че направо не знам, аз заспах докато обикалям. Както си. И ето тези. А, а леле, аз ви казах. Беги, батко! Откажи се, откажи, откажи се, откажи се. А какво ще ми даде? Тухли. Добре. Айран Голем, помогни ми! Моля ти се! Още ме преследва. Хайде, маняк, помогни бързо! Той май се отказа, да. Така, мога да щупя това. О, ужас! Не ми трябва той. Това ми трябва обаче. С това нещо мога да направя съответно дадения диамантен предмет. В недарайт. То не ми трябва чак толкова много недарайт. Всъщност, я мога да ги изхвърля. Ам, какво друго не съм щупил? Ако не се лъжа, това. О, не, ужас. Мога да летя! Елитра! От. А... Ей, такова, От Саксика? Майко мила! Добре. Това е мега мега щупено Абе аз изобщо не се замислих <coughs> Че мога блоковете които получавам да ги чупя след това Риби Така Анвила като щупя Ма едва ли ще мога да го щупя с това Аз ще мога, окей okay. Не, нищо Но все пак така мога да си Направя един безкрайен цикъл, с който нали, да получавам различни предмети. Като в един момент а, не открия това, което ми трябва реално. Или просто се окаже, че не мога да го чупя повече. Това трябва да се постави във вода, май. Не. Или, или по-скоро да е на дърт. Окей, okay. оправих се с храната. Печено свинско, когато щупя жито. А, това нещо мога да щупя. И ще ми даде... Шука боксове. Еми, аз мисля, че вече а, тотално превъртяхме играта. Легоа. Мога да взема лего и да го щупя. Ето така. И от него ще получа табели. Ще взема табела тогава. И ще щупя и нея. Бум! Огънче. ще го взема и него. И така ще продължа и да чупя, и да чупя, и да чупя. Крафтинг тейбъл. Не се сетих, че мога да си чупя крафтинг тейбъла. Окей. Okay. Да видим. А, глави на зомбита. Интересно. Не, и сега от листата. Не! Ужас! Това беше гадно. Това беше много, много гадно. А, факла мога да щупя. Корали някакви, които не дават абсолютно нищо. Ам... това. Не, това вече го щупих. Печката май не съм чупил. Май как дропва FPS-а тука Ай ей това в дясно не съм А всъщност го нямам Ще бъде добре да го пробвам Да ако мога да го взема изобщо някога Ще бъде много добре Май няма да мога Тук има е 1 милион легла Чест Обсидиан, няма какво да го щупя. Саплинги. Саплинги и... Този армор мога да си го взема. Ето така. А то пък аз имам такова. Добре, няма да мога. А, това какво ще ми даде? Друг вид блок, който мога да взема и да тествам. Мале, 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 мале. Малко да мърднем натам.

После не мога да се занимавам да я правя наново ново. Така. Зелен теракота. Сериозно. Сега не мога да го сложа тук това. А, саплинга. И него не мога да сложа, окей. Като цяло си е пълна удница тук. Легла. Олеле Когато всеки цвят има значение. Кока ли? Ммм. Бомблок. Важета. Е, е. Гъба, която вече пропуснах веднъж. Това пък какво е? За бога. Коралов блок. Тия неща дори не съм ги срещал. Това вече го видяхме. А не. Другото беше басалта, ако не се лъжа. Ох! Пак застарахме в един такъв цикъл! Дето се повтарят! бокс не съм чупил! Да пробваме! Е. Не, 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 -да пробваме това дърво да го щупим. О, Хайде ми искам да стигна до диамантите! Вери ги. Трябва някъде да виси обаче. Ай, тука да речем. Ще се щупи ли с... Стъкло? Добре. Най-накрая нещо по-различно. Пак дърво. Ох! Извъртяхме. Не знам през колко блока минах. Ужас. Само и това не очаквах. Уууу. Какво е това? А от тези цветните да. Аз много не ги разбирам как се правят. Но определено тук а, можем да си завъртим доста време. Герите сега колко много различни блокчета имам. Така. Това. Това. Ау. Светя. И всичко се върти, върти, върти. И... До тук бяхме с въртенето. Това вече го знаем. Темит. Кубичка. Не. Свърши. Свърши и този цикъл. Кубичката някак да я поставя. Еми, хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се това нещо да ви е харесало. И... И да сте се позабавлявали заедно с мен, ако е така искате още подобни а, мод или дата пак ревюта, не забравяйте да харесате клипа, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте бабай и до следващия път.